Здравейте, приятели! Аз съм Александра, или по-известна в социалните ви мрежи като Нани Иванов. А това е поредното ми видео в помощ на вас. Днескашната ми тема са болките по тялото. Лично за мен аз разпределям болките по тялото на два вида. Външни, тези, които идват в резултат от прекараното ни ежедневие и околната среда заобикаляща го, като удари, навяхвания, счупвания, порязвания, изгаряния. И вътрешни са тези, които знаем, че ги имаме, като хронична болка, дископатия, плексиди и тем подобни. Това видео обаче ще бъде акцентирано върху първата част от болките. Този път обаче няма да гледате само моето лице, не знам, че ви харесва, но съм ви подготвила кратка презентация, в която информацията да бъде по-видима и ясна за вас. Нека да видим и нея. Дори намерих начин как да остана на вашите екрани. Нека да видим презентацията етерични масла при наранявания. В тази презентация, както споменах, ще разгледаме специфични етерични масла, които могат да помогнат при лечение на наранявания, като намаляват болката, възпалението и ускоряват процеса на възстановяване. Специално на тази снимка аз съм ги снимала маслата, които съм забелязала, че най-вече ползвам при такива удари, така да кажа. Това са безсмъртничето, тамян, копайба, лемонграс, кипарис. По-нататък съм ви приготвила няколко примерни състояния и решения за тях. В решенията ще видите, че винаги присъства едно от тях. Или две, или три, или всичките, но винаги всичко се върти около тях. Нека да видим защо обаче. Копайбата, разбира се, е известна със своите мощни противовъзпалителни и аналгетични свойства. Може да облегчи болката и да намали възпалението. Безсмъртничето, известно със своите регенеративни свойства, помага за намаляване на оттока и възпалението, ускорява процеса на заздравяване, както и страхотен при белези. Тамяна, безспорен, силно противовъзпалително средство, което може да помогне отново за намаляване на оттока и болката. Може да ускори процеса на заздравяване, като подобрява и кръвообращението. Кипариса, почти същото, което споменахме за тамяна. Стимулира кръвообращението, подпомага намаляването на оттоците, страхотен при синини, ускорява процеса на заздравяване. Лимонената трева използва се при нараняване, тъй като има антибактериални противогъбични свойства, които могат да предотвратят инфекции, както и противовъзпалително действие, което помага за намаляване на болката и оттоците. Така, как да ги използваме? Значи, на първо място за мен лично при такъв вид нараняване е много важно да мога да го използвам навънка. И какво правя аз? Тъй като, за пример, ето, миналото лято аз прекарах повечето лято с децата и моята племенница много обича да пада, да се прибива, да се ожурва цялата франа и т.н. Затова на мен ми трябваше нещо, което да е бързо, удобно и да ми е под ръка. Затова и в чантата си носех тъчове на безсмъртниче и тамян. Безсмъртниче и тамян, тъй като смятам, че това са най-удачните масла за удари, които най-бързо могат да ми отреагират. Другото, което носех със себе си, това е Correct Hix. Това е крем, който е, не знам, много мултифункционален. По-скоро може би е за белези, но тъй като съдържа в себе си тамян, хелифризум, чайно, кедър, лавандула, го правят страхотен също и при наранявания, рани и т.н. Вкъщи, как ги използвам? Редувам маслата в определена последователност. Започвам винаги с тамяна и след него базовото. Следват безсмъртниче, копайба, лимонен и кипарис. Дори да сбъркате, няма страшно, аз доста често бъркам последователността, така че въпросът по-важно е да ги приложим. Когато обаче са по-сериозни нараняванията, болезнеността е по-силна, може да приемете и вътрешно копайба, куркума, тамян и безсмъртниче. Тук съм ви показвала, ето капсулите на копайба. Аз честно казвам нямам капсулите на копайба, затова си правя в отделна капсула, си слагам няколко капки
копайба и куркума най-често. Така. Тук сега, изхождайки от предишното ми видео, в което съветвам с кои масла да се стартира, ако сте в началото, изхождайки от нея и ако нямате тези масла, които споменах до сега, съм ви показала тук всъщност как може да използвате тези стартовите масла. Тъй като аз все пак споменавам и казвам защо са стартови, тъй като те са много мултифункционални. Ето, както виждате, може да прочетете и тук да видите, че те стават и за такива ситуации. Други масла, които може да ползвате, това са миртата, която има противовъзпалителни свойства, антисептични качества, аналгетичен ефект. Deep Blue. Сега, тук Deep Blue е смес, която обикновено се използва за облегчаване на мускулни болки и възпаления. Но благодарение на своите охлаждащи и успокояващи свойства я прави подходяща при различни видове наранявания. Какво им предвид с това? Ето един пример. Тези масла, за които говорих до сега, че предимно ползвам, са страхотни, да. Но ето майка ми преди няколко месеца, ще излъжа колко, стъпва на една плочка, тя се чупи, пада, коляното й се подува и ръката от лакътя до китката започва страшно да я боли. Разбира се, за коляното тази комбинация беше супер, но специално за ръката дивото беше много по-удачно. Самата тя го усети и облегчаването на болката беше доста по-бързо с него. Друго нещо, което може да ползвате, това е Aroma Touch, който е предназначен в принцип за масажен бленд. Той може да се използва за подпомагане на общо възстановяване и облегчаване на напрежението. Така, аз също съм го използвала и за удари. Нека да видим. Примерните решения за дадени състояния. Това, за което говорих. Тук съм ви подготвила един слайд, който ако искате може да си го снимате. И съм ви изкарала от книги, които имам. Нараняванията, които най-често се случват. Разбира се, надявам се, счупени кости да не се случва много често, но все пак синини, рани, навярквания, удари, порязвания, изгаряния и подувания. Така, ето и аз нямам, не че нямам случки, също просто нямам снимков материал, тъй като не съм мислила преди, че ми се наложи да покажа нагледно как съм се справила. Първата снимка виждаме моя малък пъпиш, който прекалено много се превъзбуди преди да излезнем и реши да отнесе вратата с главата си. Тъй като, както казах, беше преди да излезнем, на масата стояха буквално роловете безсмъртниче и тамян. Бързо го намазах с тях и това вече е снимка от влака да покажа как всъщност подуването не продължи, защото той като се удари, естествено лев, веднага взе да се подува, но след намазаното реално подуването спря, както виждате, е останала една малка синчица само. Другото е малко по-сериозно. Може би тези, които съм питала, също дали съм била на прав път, помнят. Ето това съм използвала тогава. Тогава не бях много сигурна. Тамян, кипарис, дибо, копайба, лимонена и Aroma Touch. Моя, ще кажа, мъж, че ще ме опретнат пак. Моя мъж реши да се потъркаля по пътя с мотора. И моторът е доста тежък всъщност. 240 кг падна изцяло на левия му крак. Интересното е, че синините взеха да се появяват сигурно 2 или 3 дена след падането. Реално. Преди това мажех най-вече за болката. Изведнъж, след третия, четвъртия ден, както казах, той стана много син крака, взе да се подува. Реално най-големите синини и отток спаднаха за от 4 до 5 дена. След това остана, но безспорно беше много по-добре. Така, отколкото
предишен път също имаше такъв случай с сериозни синини той, но тогава още не бяхме запознати с дотера и доста по-бавно минаха. Доста по-бавно минаха. И така, тук, ако ме гледате, разбира се, в YouTube и искате да се свържете с мен, може да го направите на имейла, който виждате на вашите екрани. Или да ме намерите във Facebook и Instagram като Нани Иванов. Ако обаче ви интересуват повече вътрешните болки, както казах, хроничните болки по тялото, не забравяйте да бъдете с мен и следващата седмица, в която ще ви разкрия как да се справите и с тях. Това беше от мен. Приятна седмица ви пожелавам. Чао!